Глава 3. Сине, не забравяй поуката ми и сърцето ти да пази моите заповеди, защото те ще ти дадат дълги дни и ще ти прибавят години на живот и благополучие. Милостта и истината да не те изоставят. Завържи на шията си законите за тях, напиши ги върху сърцето си и ще намериш милост и благоволение пред Бога и хората. Уповавай се на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища познавай само Него и Той ще изправя пътеките ти. Не смятай себе си за мъдрец. Бой се от Господа и избягвай злото. Това ще бъде здраве за твоето тяло и освежаване на костите ти. Почитай Господа с принос от имота си и от първите плодове на придобитото от тебе. И твоите житници ще се напълнят, и твоите линове ще преливат отново вино. Сине, не отхвърляй наказанието от Господа и да не ти дотяга, когато те изобличава. Защото Господ наказва когото обича и проявява благоволение към него, както баща към син. Блажен е човекът, който придобива мъдрост, и човекът, който е спечелил разум, защото да придобиеш мъдрост е по-добре, отколкото сребро, и нейното добиване е по-добро от злато. Тя е по-скъпа от скъпоценни камъни, и зло не може да й се противи. Тя е добре позната на всички, до които се приближава. И нищо, което ти желаеш, не може да се сравни с нея. Дълъг живот е в дясната й ръка. Богатство и слава са в лявата й ръка. Правда излиза от устата й. Носи закон и милост на езика си. Нейните пътища са приятни пътища, а всичките й пътеки са благополучни. Тя е дървото на живота за онези, които се държат здраво за нея. И блажени са онези, които се придържат към нея. Господ положи основите на земята с премъдрост, утвърди небесата с разум. Чрез неговото знание се разтварят бездните и от облаците прокапва роса. Сине, не изпускай от очите си тези неща. Пази мъдростта и разсъдливостта, и те ще бъдат живот за душата ти и украса за шията ти. Тогава ще вървиш безопасно по пътя си, и кракът ти няма да бъде хванат в примка. Няма да се боиш, когато легнеш, и сънят ти ще бъде приятен, когато заспиш. Няма да се уплашиш от внезапен страх или от бурята, която връхлита върху нечестивите, защото Господ ще бъде твое упование и Той ще пази крака ти да не бъде хванат в примка. Не отказвай да сториш добро на онзи, който се нуждае, когато ръката ти има сила да го стори. Не казвай на ближния си: иди си и ела пак, утре ще ти дам, когато го имаш, защото не знаеш какво ще роди утрешния ден. Не замисляй зло против ближния си, когато живее с доверие при тебе. Не повдигай обвинение срещу човек без причина, когато не ти е сторил зло. Не завиждай на насилник и не избирай нито един от пътищата му, защото Господ се отвръщава от развратените, а общува с праведните. Проклятие от Господа тегне върху дома на нечестивия, а Той благославя дома на праведните. Той презира надменните, а на смирените дарява милост. Мъдрите ще наследят славата, а глупците – безчестието.